има хора, които съдбата им е невидима. Тоест, те живеят няколко съдби в едно въплъщение. Има съдба, която е невидима. Какво означава това невидима съдба? Дори не само съдба, там всичко е невидимо. И сега ще кажа как. Значи, няма да казвам много за човека, защото той не ми е дал разрешение да говоря дори за него, но ще кажа съвсем малко. Значи този човек, с когото работих известно време, той примерно, майка му е от Пакистан, а баща му афганистанец. Но той е роден, да речем, в Турция. И в Турция казват така: няма да ти дадем документи, защото ти, майка ти и баща ти не са турци. И той не получава документи. Той е роден с невидимо име. Той има име, но името му е невидимо. Не е скрито, невидимо. Съдбата, която той е бил там години наред, е невидима. Всичко, каквото е живял там, е било невидимо. И той каза: стоп. Аз искам да направя нещо, защото дори акт за раждане не му дават. И той трябва да избяга оттам, за да отиде в друга държава, за да се направи документи, за да бъде видим. И това е наистина уникално да се разбере, че има и невидими имена, и невидими съдби, не само подменени, заменени, но има и невидими съдби. И това много е лошо. Това. Да, в една част от това има много скрити програми там, но там също има преработено нещо. И когато се преработи това, което е трябвало да преработи, което е трябвало да бъде скрито, да речем, в определено време, и времето и пространството, владетеля на времето започва да помага. И не само той, и рода му, и предците му, и кръвния род, и духовния род започват да му помагат, когато отива в друга държава, за да бъде видим, за да може да преработи видими програми. Не само невидими, но и видими.